И учете се, учебката, шефката, как се прави да се отлагоди. Тя не спира, не спира да работи. Направете път за шефката, шефката. И учете се, учебката, шефката, как се прави да се отлагоди. Тя не спира, не спира да работи. Над тебе, над тебе, ти с голямото сърце. На кой ли не помагаш, на душманите болести сагаш. Над тебе, над тебе, ти с голямото сърце. На кой ли не помагаш, на душманите болести сагаш. За шефката Мима, специално за принцеса Мима. Косите и като брилянти, очите като диаманти, а сърцето и голямо, на всеки е готова да подава ляво. А сърцето и голямо, на всеки е готова да подава ляво. Направете път за шефката, шефката, и учете се от шефката, шефката, как се прави да се отлагоди. Тя не спира, не спира да работи. Направете път за шефката, шефката, и учете се от шефката, шефката, как се прави да се отлагоди. Тя не спира, не спира да работи. Мима бе, мима бе, ти с голямото сърце. На кой ли не помагаш, на душманите слагаш. Айде, Тонка, уржаме сега за шефа от главата до петите. Газ, брат ми. Само за видео Лазар специално. За юбиляра една хубава песничка. Яша. Айде. Айде, Яша. От главата до петите целия оригинал. Короната му липсва, за да бъде крал. Душата му голяма, от тук до небето. За приятелите раздава си сърцето. От главата до петите целия оригинал. Короната му липсва, за да бъде крал. Душата му голяма, от тук до небето. За приятелите раздава си сърцето. Яша, Яша, Яша Тонка! Кенанка му е на запарата, златна му е на него за и душата. От никой не зима, на всички те дава, душмани има, душмани не става. Кенанка му е на запарата, златна му е за и душата. Всички те дава, на всички те брати, ето ба е той. Ali ni ne ni ne ni ne ba ne ke ne ne ni da sa ne o ne ali ni ne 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 ni ne ni ne ne ke ba ki ni or hoy ni ne ni ne ni ne ne ha ha yes sir ho ho. Oh,
Show.